Добро утро, приятелко! Днес темата как да грейна за 5 минути. Дали това изобщо е възможно, а особено в домашни условия? Сега ще споделя с теб 4 тайни, няколко хитринки и една супер тайна. Супер! Добре, да започнем от това, защо обявихме тази тема. Всяка жена иска да бъде хубава. Това е факт, независимо от възрастта. Дали тя е на 15, младо момиченце, дали това е жена на 80, проверено, че всяка жена иска да бъде хубава. Особено през пролета. Особено на 8 март. И сега в съвременната козметология даже се появило цяло направление, което създава сияеща кожа отвътре. Сияеща отвътре. Как става това? Как да го постигна без да ходя в козметичен салон и да го постигна днес и сега? Първо, да следваме 4 правила, които предлагат козметолози, водещи световни козметолози и които следвам аз и ви предлагам и на вас сега. Първо, наспи се, не случайно, нали, тук съм близо до леглото, наспи се, скъпа моя. Наспи се, защото 8 часа сън са изключително важни за твоята красота, за красотата на твоята кожа. Второ, изпи една чаша вода. Сутринта, след като си станал, водата също е много важна, може с лимонче, но вода възстановява дехидратация в тялото и особено в кожата. А кожата на лицето ни е част като цяло от нашата кожа. Трето правило. Почистването е изключително важно. Аз какво използвам? Сега напоследък използвам мек гел за измиване с пробиотик. Най-новата дума в серията Експиралта Платинум. Можеш да прочетеш подробностите после какво точно съдържа, но самото, че е с пробиотик, означава, че от цялата тази градска среда, в която живея аз, от цялата мръсотия, която е свързана с отоплителните уреди, с климатици, този гел изключително добре ми помага. Или пък можеш да използваш мицеларна вода. Мицеларна вода, ако не ти се ходи в банята, мицеларна вода също ти показвам от същата серия използвам, то е логично, като хванеш една серия, да използваш продукти от нея, защото те си съставки взаимно се допълват. Мицеларна вода улавя мицели, тук използваш съответно тампонче, но винаги следва с масажните линии, това не го забравя. И измиването на лицето включително, използваш масажните линии. Те са така, тук използваш ето такива движения, сега ще покажа с два тампона и масажните линии нагоре и даже ще сваля очилата, нали, да ти покажа около очите, ето така. Когато използваш, разбира се, мицеларна вода. Следвай тези масажни линии винаги и навсякъде. На шията се прави ето така. Добре. Сега ще питаш за какво ми е сутрин да си мия лицето, нали съм си спала в леглото. Да, спала си в леглото, но не забравяй, че през нощта кожата изключително силно се замърсява, порите се затварят в кожата, събира прах и мръсотия от помещението, в което си спал, от отоплителните уреди. Така че измиването е много важно, много, много важно. След това обаче, независимо с какво си измил, използвай тоник. Аз използвам тоник Softener от серията Експиралта Платинум. Защо точно той? Суха уморена кожа, неравен релеф, има някакви неравности или някакви питенца, пъпчици на кожата. Всичко това тоника го оправя. А ако имаш пък купероза, незаменим е за теб точно този вариант тоник. И възрастови изменения, защото това е подмладяващ тоник Softener. И след това трябва да се нанесе задължително хидратация. Ето ти следващото четвърто правило. Хидратирам кожата с дневен крем с растителни пептиди. Той е първия в света такъв. Зелената батерийка за кожата. Дневен крем с растителни пептиди.
И сега ще кажеш ти къде са твоите 5 минутки. 5 минутки. Искаш за 5 минутки. Използвай криолифтинг маска. Мигновен ефект. Налагаш я на лицето, тази криолифтинг маска, благодарение на билките в нея, благодарение на екстракта от горчица, тя създава мигновен ефект. Мигновено примахва всякакви следи от умората и вече си готов. И не ползвай фондютен слой върху слой, защото ти на 8 март сутринта ще си направиш прекрасно, може да ползваш грим, може да не ползваш, ще сложиш въпросния фондютен, който ти обещава и ти дава на момента сияещ вид. Отиваш на работа, веднага след работа купон. Дали ще изглеждаш добре? По-добре се покрижи за сиянието отвътре. Това е моята препоръка за теб. Сега си слагай усмивката и огрявай всички наоколо.